Доброто, другарчета, и всички, които ме сметат за другар. Рано утро тук в Атланта. Аз тази седмица работя с друг график, така че утре сутринта съм вкъщи. Кафе, колумбийско. Окей. Значи, какво искам да кажа? Това е поредното видео, което аз правя всяка седмица, поне по едно видео на български. И искам да кажа две-три думи за студената война и България. България е била специална част по време на студената война, всички го знаем. И някои неща, които са станали до сега, не са ясни. Има само такива малки отворени врати към миналото. Хубаво нещо, аз работих в системата на интерхотелите тогава. Видях лично пред мене, като човек, който работи в хотел, хора, които са, дето се вика, са на времето големи играчи по време на студената война. И както разбираме ли, някои от тях дори те не са дори живи сега вече, както да е, но просто самия интерес към миналото все още така остава. Поне за мене, не знам. Интересно, как ще мога да отворя своето досие, например, в България? Дали имам досие? Не, просто интересно. Аз знам, че обикновено, когато става дума за чужденци, ситуацията с досиетата е малко по-друга, отколкото с българските граждани. Възстановяването на български език може да ми помогне да взема нещо от миналото си, ако го имам. Но аз определено знам, че някои неща, които са се случили с мен, не са били случайни. Както казах, две неща на времето на родния ми баща. Патента е бил част на българската ядрена програма. Okay? Ако не се лъжа, някъде до 1984 година. И второ, какво ме интересува е моята работа в два хотела. Това е хотел, парк хотел Москва, който отсреща на Съветското посолство. Където в парк хотела е бил арестован на времето човек под името Бекър Челен, ако се спомнят. Ако някой се опитал нещо да направи с мен, няма сега да отивам в тази посока, но изобщо просто ми е интересно. Аз работих там само два месеца. Okay. И второто е японския хотел Ньютани. Аз работих там някъде от 85 януари до 86, след което почнах да работя в Шератон. Първи американски хотел в България. Както да е, всичко не е за сега. Както казах, майка ми се разболя и нищо не мога да направя по въпроса, затова тук ще продавам апартмента в Атланта. Атланта излезе град, в който аз нищо не можах да направя. За съжаление, ще се наложи да се връщам в Солт Лейк Сити, където да съм по-близо към сина ми. Всичко най-добре.